Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Симеон Добрев се интересува от това какво ще се случи с Дани Квят, след като Пиастри заема мястото на резервен пилот в Алпин. Доколкото знам, Дани Квят също започва да се ориентира по-скоро към участие в състезанията за издръжливост, евентуално в Штатите. Просто вероятно за него така ясен път в Формула 1 в момента не се очертава. Местата се заеха в абсолютно всички екипи за 2022 година. Много от договорите са за следващите няколко сезона. Той свърши чудесна работа, впрочем, в Алпин в последните месеци. Част от добре намерените настройки от френски отбор в последните състезания се дължат и на неговата работа. Натрупа опит и в Ферари, знаете дългата му кариера в клана Red Bull, но си мисля, че по-скоро действително ще погледна към други шампионати. Така както Джовинаци, реално според мен беше наясно с това, че ще напусне Алфа Ромео доста преди това да бъде обявено. Съвсем наскоро вече преговаряше с Формула Е, отива да се състезава в шампионата с напълно електрически автомобили. За Дани Квят мисля, че перспективата е подобна. Той е вече един доказано добър пилот, според мен, просто Формула 1, нещата са много турбулентни, винаги свързани с страшно много събития, опции и възможности, но си мисля, че няма да бъде той този, който ще бъде потенциално запазен в Алпин. Знаете и в Алпин каква всъщност в крайна сметка успорвана битка се води за тази трета позиция, защото Алонсо в колкото и добра форма да се намира, колкото и да е Алонсо и да бъде в крайна сметка силен и пилот, който може да дърпа отбора напред. Все пак вече е на 40 години и не случайно таланти като Пиастри пък се ангажират вече с този отбор, за да могат евентуално да вземат неговото място, защото според мен един тандем Пиастри наистина е огромен талант. Влизайки във всяка една серия, той печели буквално година след година, няма никакво съмнение в качествата му, в силата, която има. Окей, няма китайската подкрепа или нещо подобно, но според мен всички много добре знаят, че той е едно така добро бъдещо попълнение на всеки един от отборите. Това е което така в момента мога да кажа по въпроса за бъдещето на Дани Квят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.